Предрешения матч. Значи няма правила. Има разписани някакви правила, които всички знаят. Но когато започне играта, се оказва, че правилата не важат за едната страна. И изходът от всяка битка, от всеки матч е предрешен предварително. Просто няма и санкциониращи органи. Няма съдия, който да каже нещо не е редно. Играта не съдва за правилата. Не е честно, не е законно, не е нормално. Няма значение дали за господина ветеринарна клиника и каквото и да е било, там няма право да строи нищо. Но това е една малка част. Древния канал е огромният проект, който ще разруши абсолютно цялата гора, която попада в две защитени зони и в която няма право да се лишаваме, тъй като града ни в продължение на 10 години прогресивно го обеззелени нацията. Может быть, я не спим, что-то нравится.